още нещо като тайна. Той да не е женен. Там всичко е приключило много преди аз да се появя. А жена ти как е? Голям си простак. И ти ли стана ясно, че те разиграва? Сигурно не е казал и на жена си. Писма от Антарктида. Да, ще ти кажа най-накрая. Ужасна си. Вече в кината.